България в отборната надпревара. Тя и другата ни представителка Алекса Рашева, която днес не гледахме, заедно с Магдалена Вълкова и ансамбъл Девойки спечелиха отборната титла. Така че всяко едно от момичетата, които представят България на това първенство, си тръгва от тук с златен медал. Абсолютно. Още един представител на азиатска държава наблюдаваме в този финал. Също състезател с страхотни физически данни, много добра пируетна техника. Това е един от плюсовете на гимнастичките, които притежават добра пируетна техника. Ще бъде в този съдийски правилник, че когато правиш повече пируети, можеш да завъртиш повече обороти.